Така, тъй като това е време, в което хората вече са си изпили кафето, сега ще ви покажем няколко идеи какво човек може да направи, ако все пак нещо има останало в чашата. Трябва да ви кажа, че делото на тези произведения на изкуството, можем така да ги наречем дори, са на един германски дизайнер, който веднъж съвсем случайно разсипал кафето върху бял лист и решил, че от това кафе могат да произлязат така наречените кофи монстъри. И вижте колко красиви картинки се получават от просто едно петно от кафе. Аз така, го правя всеки ден и не съм сещала, че мога да нарисувам. Ще кажеш, не дам идея на сина ми. Да, но отлежават между 4 и 6 часа петната, преди да започне да рисува върху тях, защото все пак върху мокро сигурно ще е малко сложно, но пък са доста така симпатични. Хубава идея за хората, които са си вкъщи и ще си останат вкъщи днес. Естествените форми на петната са оставени и се твори около тях и в тях. Въображение на всяко едно място, възможно е. Благодаря ви за това, че бяхте заедно с нас.